Казвам се Верадина Начева, на 42 години. Майка съм на 2 прекрасни дъщери тинейджърки. Завършила съм специалност екология и опазване на околната среда. С моята майка излизахме на разходка. Тя ходеше много бързо. Може би аз съм наследила нейните гени в това отношение. По време на разходката ме заболяваше далака от темпото на разходката. Впоследствие в тинейджърските години отидох на едно бягане, което беше организирано в родния ми град. Беше 1 или 2 обиколки на градската градина. Нищо особено. След първата обиколка вече страшно много се уморих, страшно много ме заболя главата. И наближавайки финалната линия, се колебаех дали да продължа или да не се откажа заради тая болка. Обаче си казах, не. Ето там виждам я пред мен е финиш линията, ще я пресека, ще си финиширам и това ще бъде. Завинаги спирам вече да се занимавам с бягане, никога повече. Не. Аз поначало съм планинар и любител на планината. Обичам планината, обичам да съм там, да прекарвам време там. Планината я усещам като партньор или най-малкото аз се чувствам като съучастник, присъстващ в нея. Това, че на старта заставаме много хора и това е едно споделено чувство на нетърпение и на обща еуфория, беше нещо, за което ме грабна и ме зариби. Движението е много важно, защото ни поддържа не само здрави, но ни поддържа и живи. Какъвто и да е спорта, стига на човек да му пасва, да му харесва, да го прави с цялата си душа и сърце, със сигурност ще му се получава добре, както аз открих за себе си, че ми се получава добре.